Имаше някога един беден княз, който искаше да се ожени, но от негова страна беше твърде смело да заяви, че иска царската дъщеря. Но все пак князът направи това. А какво му каза царската дъщеря, ще узнаем сега. На гроба на покойния баща на княза растеше един чудно хубав розов храст. Но той цъфтеше веднъж на 5 години. И тогава на храста се разлистваше само една едничка роза. Тя ухаеше така, че всеки, който я помиришеше, забравяше и скърби и грижи. Князът имаше и един Славей, който пееше тъй хубаво, сякаш всички песни на света бяха събрани в неговото мъничко гърло. Князът реши да подари на църкинята именно тази роза и тоя Славей. И ги изпрати в 2 големи сребърни кутии. Като видя големите кутии, църкинята запляска радостно с ръце. Ах, тук сигурно има някое малко котенце. Но от кутията извадиха чудната роза. Ах, колко хубаво е направена! Царят, който беше там, се възхити. Тя е нещо повече от хубава. Тя е прекрасна. Ой, татко, тая роза не е изкуствена, а естествена. О, тя е естествена. Не бързайте да се сърдите. Нека видим по-напред какво има в другата кутия. От кутията извадиха Славия и той запя тъй хубаво, че за него вече никой не можеше да каже нещо лошо. Чудесно! Очарователно! Навярно тази птичка не е истинска. Но пратениците, които бяха донесли подаръците, казаха, че е истинска. Да я пуснем тогава на свобода. Така църкинята не позволи на княза да се яви при нея. Но князът не се отчая. Намаза лицето си с черна и кафява боя, нахлупи на главата си един кълпак и похлопа на царските врати. Добър ден, царю честити. Няма ли тук в двореца някоя работа за мен? О, аз наистина имам нужда от свинар. Ние имаме тук много свине. И тъй главиха княза за царски свинар. Цял ден прекара в работа и при вечер направи едно чудно гърненце, обкичено с звънчета. И когато в него варяха нещо, звънчетата пееха старата песничка: ах, мой мили Августин, всичко е свършено. Но най-забавно беше, че като постави ръката си над парата на гърненцето, човек можеше да познае кой каква гозба готви в града. Един ден църкинята чу сладкия звън на звънчетата и каза на придворните си дами: И аз мога да свиря това. Я слушайте. Нека някой от вас го попита колко струва този инструмент. Една от придворните дами обу дървени обувки и отиде в задния двор. Колко искаш за гърненцето? 10 целувки от църкинята. Боже, опази! По-евтино не може. И придворната дама прошепна на ухото на църкинята желанието на свинаря. Църкинята се възмути и си тръгна. Но тогава звънчетата запяха нежно и мило: ах, мой мили Августин, всичко е свършено. Колкото и да е неприятно, аз искам да имам гърненцето. Застанете всички около мен, за да не види някой. И придворните дами я обградиха, разгърнаха пелерините си и свинарят получи от църкинята 10 целувки, а тя гърненцето. Каква радост беше! Цялата вечер и целият ден след това гърненцето клокотеше на огнището. Придворните дами скачаха и пляскаха с ръце. Ние знаем кой ще яде днес сладка супа и млинчета. Ние знаем кой ще яде кашица и свински пържоли. Колко е весело, колко е забавно. Да, забавно е. Само
Да не кажете нещо за целувките, защото аз съм царска дъщеря. Нито думица не ще се чуе от нас. Князът, когато те смятаха за свинар, не пропиля деня на празно, а се залови за работа и направи едно кречетало. Щом някой го завъртеше, се разнасяха звуците на всичките танци по света. Но това е чудесно! До сега не съм слушала такова нещо. Я, идете при него и го попитайте колко иска за този инструмент. Придворната дама, която отиде при свинаря, каза, че той иска 100 целувки от църкинята. О, той си е загубил ума. Но малко след това каза: трябва да поощряваме изкуството. При това съм царска дъщеря. Кажи му, че ще му дам, както вчера, 10 целувки. А останалите нека вземе от моите придворни дами. Щом аз мога да го целувам, какво остава за вас? Не забравяйте, че аз ви храня и ви плащам. И придворната дама трябваше отново да отиде при свинаря. 100 целувки от църкинята, иначе причеталото ще си остане при мене. И отново всички придворни дами обградиха църкинята, а свинарят започна да я целува. Царят, който беше излязъл на балкона, разтърка очи и си сложи очилата. Какво са се натрупали там пред свинските кочини? Придворните дами трябва пак да са измислили нещо. Я чакай да видя. Когато слезе в задния двор, той се приближи тихичко до придворните дами, които бяха заети с броенето на целувките. Те трябваше да внимават да не би свинаря да получи повече целувки от уговорените. И затова никой не забеляза царя. Като видя как се целуват княза и църкинята, той запрати по тях единия си пантоф и много разсърден извика: вън! И така царят изгони от царството си и църкинята, и свинаря. Тя стоеше и плачеше, свинарят се караше, а над главите им се изливаше пороен дъжд. Нещастница аз! Защо не се омъжих за някой прекрасен княз? Колко съм нещастна! Тогава свинарят се скри зад едно дърво, изтри от лицето си черната и кафява боя, захвърли мръсните си дрехи и се яви пред нея с целия си царски блясък и хубост. Така че църкинята без да иска се поклони пред него. Сега аз те презирам. Ти не пожела да се ожениш за един честен княз. Ти не разбра значението на Славия и розата, а свинаря можа да целуваш само заради играчките му. Тъй ти се пада сега. И той отиде в своето княжество, а църкинята остана отвън и можеше да пее колкото си искаше. Ах, мой мили Августин, всичко е свършено.